Това отсреща дед го мислят тия канадците да си направят открита мина. Ай това е. Отсреща дете виждате, това се казва АДТП, дече добиват злато. Не желая. Така го запиша. Аз развивам животновъдство тук. Че на мен ми отиде паша и всичко. Тук нагоре всичко изровиха. Аз имам 100 бройки овце. Как ще ги развивам? Знаеш какво ще стане? Този град няма да ги има тук. Не искаме. Населението не иска. Няма да го допуснем. Няма да има рудники, това е. Това разбира се, това е доказано специалисти. Доказано, че с цените работили си, което това е много опасно. Отрова, бе? Ние сме категорично против разработването на този рудник и добиването на руда по този начин. Аз съм оптимист, че няма да има мина. Или няма да стане, или няма да стане. 10 000 или 12 000 подписи са събрани тук, че са против мината. Категорично съм против добива с отровни вещества. Как да им попречим? Като според мен, мисля, че имат някакъв договор сключен. Иначе как ще работят без разрешение така? Мисля, че ние ако не можем да го решим този въпрос, нашите съседи ще го разрешат и пак няма да ни дадат да замърсим природата. Не сме съгласен да се строи, да се бара изобщо АДТП. Ние искаме злато. Това е. Аз се казвам Вера Чамбазова и ще водя това обсъждане. Ще ви представя хората, които са от тази страна на масата. От най-далечната ми страна е Лоренс Марсланд. Той е изпълнителен директор на Челопеч Майнинг. До мен е Робърт Бел, главен менеджер на Челопеч Майнинг. Доцент Пеловски в край доцент Пипков. Те са ръководители на екипа, изготвил доклада по оценка на въздействие върху околната среда. Това е тракийския дъб. Казвам тракийски яд, понеже е едно единствено дърво. Друго в света няма. И са правени опити да се размножи това дърво, но до сега са неуспешни. Единството дърво в света, вечно зелен дъб, на възраст 84 години, Quercus е научното име. Защитен обект, природен обект. Ако се осъществи проекта за златодобива в този район, виждате, това е на 1 метър. Сето, няма и толкова. Това дърво вероятно ще изчезне, което значи целият свят губи един вид. На мястото на тези къщи тук, които всичките ще бъдат свинати и хората ще бъдат изселени, трябва да бъде флотационната фабрика и всичките сгради с място за съхранение на цианиди, а отгоре на АДТП всъщност този хълм ще изчезне и ще се превърне в един кратер, където по цял ден ще бъдат взривове. Проектът за добив на злато в находищата, те са няколко до Крумовград, не е само АДТП, една интересна възможност за подобряване на стандарта на живот в този край. 30 милиона ще да заделят тук за района. На 8 милиона българи колко се пада това? 6 лева и половина. Аз за 6 лева и половина ли струвам, бе? Με μια πολύ καλή και στενή φιλία και συνεργασία, η οποία θα έχει πολύ βαθιές ρίζες στα κάνει. Тя ще продължи за бъдеще до пълната и окончателна победа. Wonderful to see such a nice big crowd here.
ще експлоатираме, ще закрием предприятието и ще рекултивираме околната среда. Не искам да ви прекъсвам. Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take a part. Sherry, Sherry lady, like there's no tomorrow. Take my heart, don't lose it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, to know you is to love you. If you call me baby, I'll be always yours. Реални основания за недопускане на едно такова производство няма. На ден по 2-3 пъти минават с колите, не могат да му кажеш нищо и само заобикалят, отиват при комшите там, дали си съгласен, дали не си съгласен, дай си къщата, за колко си съгласен. Даже внука ми на 4 годинки, като види колата, вика, алтанджиите идват. Само това и говорят децата. But we will help to ensure that your children do not study in classrooms without heating, and we will continue to help ensure that your community centres are not left in disrepair. Аз на предишното събиране казах на то Марсланд ли беше, къв беше патрона, му казах, викам, нямам намерение да се напусна народния дом. Той ми каза, вика, мога да си живееш там. И аз му казах, викам, моята къща се намира на самото хвостохранилище. Му казах, престъпвам ти моята къща да водиш да живееш ти, аз съм на ти на Палатков лагер. Искат да ни строят тук и да ни сгонят с насила да бягаме в България. Къде ще идем? На балкона, мое дясно, има доста места. Това е антична галерия, която е разработена в древността. Копали се златна руда, шали се я, след това се я умива. Не. Стига, ще те пребия, гад пръста, марш тук! Пало се е на ръка, виждате всичко това е на ръка копано. С примитивни инструменти, след това рудата е трошана, след това е промивана с вода и след това с термична обработка се извличало златото. Без използване никакви цианиди, никакви отрови, както вече районът се е запазил, такъв какъвто е бил, останал е и всеки може да види как се е добивало злато на времето и как трябва да се добива и в бъдеще, може би. В момента сме на върха на ДАТП. На това място има тракийско светилище. Миналата година, декември месец 2004, от БММ минават и с булдозер го махат. Кръгово светилище, което е доста рядко. След което тази година археолозите са позачистили. Много ровили, много попали. Еба си пътищата. Чакай, мълчи, ще снимам. Еба, нихната мама да еба. В източни Родопи нещо изключително характерно са породищата през зимата, тъй като има зимен пик на валежите и от декември, ако ударят много големи валежи, те падат не като сняг, падат като дъжд и затова е изключително характерен район за големи породища. Ето поради тази причина този път тук не съществува вече. Аз бих казал, че населението там беше стресирано и поради много неща, които се изписаха и в пресата, и с някои изказвания, с които се злоупотреби, с добрата, как да кажа, доброто поведение, добрата практика в други страни. А точно на същото деве
между тези два хълма, между АДТП и хълма на село Овчари, ще бъде стената на хвостохранилището, което означава, че реална опасност съществува при породище да бъде разрушена стената и да се случат неща като при Баня Мари, където беше изтровена Тиса. Реални основания за недопускане на едно такова производство няма. А отдолу, под стената на хвостохранилището, ето в това поле се намира вододайната зона на Крумовград. По-нататък са кладенците и се виждат, въпрос на няколко стотин метра е само, което означава, че на Крумовград кладенците за питейна вода ще бъдат замърсени и унищожени. В района има потенциал за, както казах, за разработка не само на ДТП находището, а и на други находища. Така че дали това ще продължи като активна дейност 10 години или 15 години е още твърде рано да се каже. Това било белег за устойчиво развитие тия 10 години. Представете си, цианидите ще останат, златото се изнесе, без печалба за България и след което това било белег за устойчиво развитие. Това е една наглост, която господин Перловски има. Заиграват се с съдбата на хората тия. Живо заиграване, което просто в името на парите. На специалистите, че това, което са декларирали, ще бъде изпълнено и строго спазвано. Иначе трябва да повярвам на моите колеги и на мениджърския екип, че те не хаят за живота ми, за живота на моето семейство и за живота на всички хора тук. Не може да се вярва, защото те първо казаха, че ще вземат трудата, земята и ще отидат да я обработват в Испания. После се оказа, че ще открият фабрика тук. Един привечер така, на стъмняване, са влезнали отгоре така, без наше знание и са сондирали и на третата сонда я удариха точно на дамара, на тая вода, на този извор. Предупредихме хората, нали, да напият тая вода и сега водата отиде някъде разпиля, сега не може да я събираме. Сега хората са без вода. Прокарваме им вода от съседната махала тук. Тук от това място в село Сърнак почна медийната обработка на населението за важността на златото, колко много злато има в района и колко благополучен, обърка се. Тук от това място в село Сърнак почна медийната обработка на населението да се подготвя за предстоящия златодобив. Together, there are many things we can achieve for the community. Народът е търпелив до едно положение. Това е Крумовград. Никой да не се заблуждава, че Крумовград хората са си милички. Да, наистина изглеждат така милички. Много милички изглеждат, но... Да го добият, да си го оправят другаде, ако ще, да го изнасят. Не. Защо? Защото съм пенсионер. Защо на работа ще не приемат? Ние ще сработим тук, имаме си. Ние сме тук изродени, ние имаме животни, ние гледаме тютюн. Как ще се продадем? Искаме и ние да бъдем хора, и ние да бъдем част от света, част от екоразвитието. Искаме да има баланс между хора, животни, растения. Броя на работещите в тази индустрия за добив на златото ще бъде повече, отколкото са сега всичките работници в индустрията в Крумовград. Аз съм бил в Испания, където водиха. В същата фабрика работят около 15 души, може и 50-60, но от 50-60 души да са местни около 10%. А останалите са специалисти от други страни. В нашата община работни места те обещават около 200-300 души.
Те ще бъдат 200 души, може би, работни места, но ще бъдат от общината около 10%, значи 15-20 души минимум, души максимум. И аз много добре разбирам и знам какви ще бъдат последиците от тук нататък. Това не е ясно. Всичко ще отиде по дявола. Въпросът е как да се спрат. Заставаме за това да се създаде природен парк, да се намери друг поминък на хората, а не тези златни мини, които ще оставят сериозни рани в екологията на този красив и чист район все още. Това са, ако мога да направя, ще се направя. Бе, мама, какъв ти си на производител си ти? Ама кой ще е такова? Това на кого ще продадат после? На кого ще продадат? Ще си изкараме колкото за нас за пушене. Значи гледай се. Натискат 2001 година концесионерите за злато и изключват тия територии, защото има злато в тях. А черната? Черната ивица? И черната ивица е за новия парк, който е по-малък, само да се изключат териториите. Обаче сега съветниците вашите са твърдо за природен парк. И викат, бе, какво стана с това природен? Защото природният парк ти гарантира, че тук няма да има добив на някакви полезни изкопаеми чрез открит способ, че няма да има цианиди и че ще се храни земеделието такова, каквото е било и че ще има развитие на земеделие и на неща, които са устойчиви. И продукцията ви е чиста и ще се купува. Продукцията ще ви е чиста и ще се купува в Европа един ден и така нататък. Няма замърсявания. Пише какво е природен парк и туристи ще има, и чужденци ще идват. Реални основания за... Аз съм на 50 години, аз съм израснал тук в този район. Сега къде ти иди да за мен ще е чуждо. Не ли е така? За мен винаги ще е чуждо. Няма да е чуждо за тия, за внучета. За тях няма да е чуждо. Къде дидат, те ще привикат да с всички с обстановка и с такова. Аз не мога да привикам. This is very simple. Everybody has to make profit in a business. Otherwise, a business is not worth operating. So yes, Chelopech Mining will make a significant profit. Благодаря. Сега господин Бешков. Ние сами може да си топлиме децата, но ние не може да си пречистиме сами въздуха. Ние не може сами да си чистиме почвата, след като замърсите и след като си заминете. Така че не дейте да се грижите толкова за нас. Може тук да съберем, ако нямате наистина пари или трябва печалба, може да съберем тук някакви пари да ви купиме един билет до Канада, но само ако обещаете повече да не се връщате тук. Ето защо, в крайна сметка, моите притеснения намаляха. И аз вярвам, че специалистите... Моля ви, не дейте да прекъсвате тези, които говорят. Казах ви, имаме цялата нощ пред нас. Ще прекараме нощта заедно. Дайте да не се караме от сега.